Искам хубаво да се изправите. Дъвки, ако ще дъвчете, по-дискретничко, моля. Имахте за домашно да развиете проект през ваканцията на тема свободно образование, свободно обучение. Има ли доброволец някой да излезе на дъската да говори? Ако не, аз да посочвам. Айде, Калояне, ти, че си на първи ред и дъвка дъвчеш. Как си? Почина ли си през ваканцията? Добре съм. Починах си. Добре. Разкажи ми сега за твоя проект. Моят проект се казва "Научи ме" и изследвайки в момента съществуващите форми на образование, които са в общия случай два вида. Едното е традиционното образование, което мислиме, че всички са достатъчно добре запознати, а другото е онлайн образованието, което в момента има много голям възход и много силно се налага в целия свят. Значи той има много предимства и като сред тях са това, че много от най-престижните университети и училища в света предлагат много качествени курсове и дават много качествени знания, но те не срещат по никакъв начин хората заедно. Ти какво предлагаш? Аз предлагам, може би да се създаде една такава платформа, която е като връзка, като междинен слой между онлайн образованието и образованието в реалния живот. Тоест да по някакъв начин с един механизъм, който се нарича таймбанкинг. Извинявам се, ще може ли? Благодаря. Значи таймбанкинг механизъма или банката за време представлява нещо много просто. В него идеята е хората да не си разменят пари, а да си разменят време. Тоест, аз мога да ви науча, да речем, да танцувате, а вие може да научите, може би, някой да пее или да участва в някой филм. И пак той може да научи мене на испански или нещо такова. В смисъл, идеята е всеки да даде на всеки някакво знание и това да е икономически независимо и да е базирано на концепцията, че единственият наш ограничен ресурс, това е времето. Това е единственото ценно нещо, с което ние разполагаме и нашето здраве, може би. Тоест нещо като бартер на знания, да разбирам, безплатен. Не е безплатен. Вие си плащате с време. В смисъл, някой ви излъгал, че парите има стойност. Времето има стойност, парите нямат. И вие сте нещо като модератори между тези хора, които се срещат на какъв принцип, ученика и учителя? Те се срещат на принципа на техните интереси. Ето тук има едно скриншот, че ние сега го разработваме го с едни приятели, се мъчиме да го направим, но в общия случай хората ще се срещат на база на техните интереси и всеки интерес има ниво на владеене, примерно от 0 до 5. И хората, които са, ако аз да речем мога нещо на ниво 3, хората, които са под мене, могат да бъдат мои ученици, а хората, които са над мене, могат да бъдат мои учители. А учителя се самооценява или как точно? Не се. Учителя, в смисъл, аз казвам в началото, че го владее на ниво 3, обаче след това, когато се срещна с разни хора, те могат да кажат ти не го владееш на ниво 3, ти го владееш на ниво 2. И по този начин самата система се постига самоконтрол, т.е. хората с учениците с тези, които оценяват учителя и дават реалната оценка на нещата. Също така ще има и оценка на нивото на преподаване, защото аз мога много хубаво да мога да правя нещо, но формализирането на образованието в нещо време е довело до загубването на способността в много хора те да умеят да преподават, да предават своите знания, което е всъщност основното еволюционно умение за всеки човек. Как ставате родители, ако не можете да преподавате? А как да сме спокойни? Ето, аз съм родител, понеже спомена. Как да съм спокойна, че той е учител, след като няма някакъв ценз, той не е сертифициран? Как да съм спокойна, че не е някакъв недобронамерен, с някакви други намерения странни? Като цяло, в началото ще започне от едно малко ядро учители и всеки, който иска да бъде учител и ученик съответно в нашата система, ще трябва да се срещне с един от нашите хора. Т.е. да кажем, че този човек става или не става.
и ще работиме в сътрудничество с Националния център за безопасен интернет. Тоест, ние ще следваме техните препоръки за това как да направим системата възможно най-сигурна, но все пак верификацията, личната на всички учители, ще даде възможност след това всеки един човек да си прецени дали, ако дойде някой неверифициран ученик при него, дали той иска да го вземе или не иска да го вземе. А каква е мотивацията на този учител да даде тия уроци да се занимава с? Освен алтруистичната, разбира се, че иска да предаде своето знание. Нали казахме, който е учител, той печели време. Печели време. И печели и социално признание, обществено признание. Някакви точки няма ли? Защото видяхме светлини и показва, че точките са много важни. Нали? Те мотивират силно хората. Ще печели рейтинг. В смисъл, му викаме рейтинг, точки, звездички, сърчица. И срещу тези точки може в последствие да получи уроци по нещо друго, което го вълнува него. Да, в смисъл, той ще печели време. Даваш време, печелиш време. Работи ли това нещо в други страни? Изпробвано ли е някъде? Съществува ли? Всъщност, ние имаше един конкурс за София Мераш Челендж и ние се явихме с един проект за свободна класна стая. Една стая, едно место в училищата, където в извън учебно време децата сами да избират какво да учат, през системата да могат да си избират преподаватели и всъщност ние спечелихме потребителски вот, т.е. на хората това много им се харесва. А от друга страна, ние се развиваме от пролетта миналата година, нали, тогава излязахме във ваканция, нашата беше по-дълга. И организирахме много интересни работи за децата, ходен по въже, бижута и връстниците децата, да казваме така. Всъщност, за какъв възрастов диапазон от хора е предвидено? Защото... най-вече, особено като се говорим за интернет ползване, от 13 години нагоре. Мисля, това е горе-долу възрастта, но когато го правим отвънка, ние нямаме проблеми да го правим с всякакви деца. И в момента продължаваме да правим уроци по танци. Нашия приятел Гео започва сега един курс по фотография, който е безплатен. В смисъл, няма да има нужда да се плаща с пари. Тоест, разбираме, че също и деца, след като те бъдат потребители, нали, съответно, могат те пък да дадат уроци. Да. Те да бъдат и учители. Да, това, точно така. Всеки, който участва, нали, в курса, ще това може да дава уроци. И ние всъщност... Аз мисля, че най-голям проблем за мен е в час сега, като си седиме, че вие ме карате да уча едни такива глупости, наистина. И на мен ми е скучно и апатията наистина води до дефицит на вниманието и проблемите, които според изследванията на PISA излезнаха тази година за функционалната неграмотност, са всъщност резултат от това, че на децата, че на моите съученици не им е интересно да четат това нещо, което те четат. И може би има решение на проблема, където аз искам сам да избирам своите интереси, аз искам сам да следвам своите мечти, желания и нямам нужда някой да ми казва от какво трябва да се интересувам и какво е стойностно в този живот. Аз мога да го видя. Но това, доколкото разбирам, не е някаква алтернатива на съществуващите традиционни училища. Това е по-скоро някаква като съпътстваща помощна система, нещо като частни уроци, само че те не се плащат с пари, а на принципа на бартер, нещо такова. Да, така е, но това е само защото не мога да ги спра всички училища. Но това е друга тема. Училища, Калояни, на всички, които неправилно слагат ударението на училища. Аз съм учителка, днеска да ви поправя. Добре, каква е силата, най-силният кос на тази система, с какво тя е по-различна от всички останали? Вероятно това, което тук ни показваш. Тя може би не е по-различна, отколкото системата на господин Хехт за демократичното училище, но тя ще бъде много по-глобална. В смисъл, тя ще даде възможност на всеки един човек с интернет да успее сам да организира едно общество, независимо в кой град, примерно България, се намира, да организира едно общество по интереси и да организира едно общност, която да си разменя знания и това ще подобри социалните умения, ще доведе до самостоятелност, ще повиши нашите комуникационни умения, може би няма да ми е толкова притеснено, като говоря тук пред 200-300 човека и може би ще ставим по-емоционално интелигентни, ще откликваме на нуждите на хората около нас, може би ще почне да ни пука. От кога ще тръгне сайта на Учиме?
Сайта научиме. Сега тук бях с един приятел програмист и той в момента е тръгнал и искам да ви помоля всички да се логнете. Може да се логнете и с Фейсбук, може и с имейла и той ще тръгне в значи, един начален вариант, който наистина работи и осъществява цялата размяна на време от точно след един месец всъщност. Ако днес е 15 февруари, да, значи след един месец. Мили приятели, това е моят приятел Калоян Величков, който ме помоли днес да съм учителка. Значи, това е проект наистина, той може да има много слабости, но за разлика от останалите, нали, малко по-теоретични, всеки може да намери критика на съществуващата система. Калоян се е постарал и е измислил нещо, което може да има своите слабости, но съм сигурна, че заедно с вашите предложения и съвети може да проработи и да стане факт и да ни помага на всички, нали така? Да. Ще кажеш ли още нещо? Да, в смисъл мисля, че някаква такава система ще доведе до много голяма хоризонтално сътрудничество и общодостъпност. Хората ще бъдат равни. В смисъл, това когато, че аз съм примерно в някакъв различен цвят или нямам пари, или че не мога да ходя, това не ме прави мене половин човек. В смисъл, и свободата, това всъщност е отговорност и това е нашия избор. В смисъл, ние може сами да избереме как се развиваме. Дали мислиме да разчитаме на някакви фалшиви ценности да ни издигат нагоре или ние да разчитаме на нас. И наистина искам да ви кажа, че тази система няма абсолютно никакъв начин тя да работи без помощта на хората. В смисъл, това е система, която може да работи само ако хората се включват в нея и те споделят своята страст. Защото човек може да учи само в областта на своята страст и всяко друго учене е неефективно. И това, което и Яков Хек спомена за елементът, в смисъл това е теорията на Кен Робинсън. В смисъл имаш елемент. Човек трябва да пробва много неща, за да разбере къде е най-силен. И като разбере къде е най-силен, това е област на устойчиво и възможно най-добро развитие в този сектор. Така че искам да ви помоля, моля ви се, в смисъл направете го. То не е за мене. То е за всички нас и ние може да го направим само заедно. Мога да ви препоръчам Калоян, неговата страст са танците, страхотен учител по танци. Пробвайте го. Въпроси, ако имате? Да, време е за вашите въпроси. Няма за сега. Добре. Благодарим ви много.